Така, значи не е моя работа, но след като всичко това е публично и хората също обсъждат техните лични неща, там история, което е имал между тях. Така че защо и аз да не се намеша, след като си споделям мнението. Значи, нали знаеме, Мути и Яни са били заедно пред нас и ние също знаеме за тяхната там любовна история. И така че, да. И сега, след като те вече са се разделили, мисля, че съвсем сериозно са се разделили и по-скоро той започна да пуска лайфове и да говори там за нещата, че всичко не е било истина и такива неща. И Аниса също от друга страна пуска лайфове и там говори, смисъл няма нищо лошо в това си е тяхна работа. Ама след като те са били заедно, пичали са се, дали така, дали не, те се знаят. Така че защо е необходимо да се пускате на живо и да говорите кой колко е дал или че той не е купил телефона и такива неща, тъм подобни неща. Смисъл, добре, разделихте се, не може ли поне уважението помежду ви да остане? Защо трябва публично да се пуснете на лайф и да почвате да говорите зад гърба на другия път да обижда, нали? Другия и така. Каквото и да било, каквото и да беше, е важно да го изговорите налично, без външни хора. Защото хората в принцип се събират за сеир. Не, че много им пука, вие дали сте заедно, дали се обичате или каквото и да е там. Така че те просто обичат сеира и по този начин просто давате на хората, как да кажа, давате им какво да гледат. В смисъл сеир им правите. Затова по-добре си говорете налично и се разберете. Съвета ми е, пуснете се, говорете си налично, пишете си, говорете се колкото час искате да си говорите там, пишете си и си разговорете нещата така както трябва. В смисъл, това си е нещо свързано с вас. Не трябва други външни хора да се таковат. А и също така не позволявайте хората да се мешат в вашата лична история. Защото когато външни хора се мешат в вашите неща, тогава става по-зле. И има повече вероятност, може би да се замразят още повече или да станат нещата още по-сериозни към по-лошо. Така че не позволявайте на хората да се мешат във вашите лични неща. Това си е ваше нещо. На хората не им трябва вие какво правите и дали сте се разделили. Просто сирите има за тях, това е важно. Така че чао от мене и да, разберете се по нещо.